Здравейте отново, скъпи приятели, в нашата рубрика за отговорите на вашите въпроси. Този път ние ще ви зададем един въпрос. Отговорите на този въпрос бихте могли да напишете под видеото, което наблюдавате в момента. И всички, които са отговорили верно на този въпрос, ще участват в една изключително сериозна лотария за прекрасни награди, които представляват оригинална шапка, оригинална фанелка и оригинално яке на екипа на Мерцедес в Формула 1, спечелил световната титла при конструкторите. Луис Хамилтън вече спечели световната титла при пилотите. Наградите са осигурени от техния спонсор, Boston Energy, и реално победителя в всеки един от трите кръга на тази игра ще има три различни въпроси, на които ще можете да отговорите. Победителя във всеки един от тези три кръга получава целият пакет от награда. Шапка, фанелка, яке, плюс един стек Monster. Първият въпрос, който ще ви зададем тази седмица, е от коя година Мерцедес и Луис Хамилтън работят заедно във Формула 1. Следващия понеделник, след първото състезание в Бахрейн, ще ви зададем още един въпрос. Верните отговори на него също ще бъдат разиграни в нещо като лотария и победителя пак ще получи същия пакет от изключително ценни награди. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.